Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Аз в Комисията по околна среда и води се изказах във връзка с финансовото обезпечаване на този закон, тъй като това не се вижда през бюджет и през тригодишната рамка, прогнозна бюджетна рамка през 2019, 2020, 2021 година не се вижда остойностяване на тези мерки, които ние предлагаме в закона. И ако така по-простичко да кажем, България е с най-мръсния въздух, с фини прахови частици в Европейския съюз. България е осъдена, Европейската комисия ни е дала 2 месеца срок и според госпожа Василева ние трябва да изразиме решителност. Така под сурдинка, ако трябва по-български да кажем, ние трябва да излъжем Европейската комисия, че взимаме адекватни мерки. Да, това нещо трябва да го направиме, но пак казвам, когато нещо е в процес на законови рамки, то трябва да бъде и финансово обезпечено. В мотивите е записано, че това, което възлагаме на Държавната агенция по метрология и технически надзор от 500 000 лева, аз не знам колко от вас са убедени, че тези 500 000 лева ще стигнат за закупуване на лаборатория, за обезпечаване на хора, които да извършат тези проверки за дървата и за въглищата. На следващо място тук трябва да кажем и програмата, която е качена и за обсъждане на сайта на Министерство на околната среда, програмата за чистотата на атмосферния въздух, разработена със съдействието на Световната банка. Впрочем, там нищо ново не ни се казва и в тази програма от Световната банка, но много важно трябва да подчертаем, че една от констатациите е за скъсаната връзка между институциите. И тук трябва да кажем, че наредбата, която ние възлагаме на министъра на земеделието Румен Порожанов да изработи, аз съм член и на Комисията по земеделие. Аз не съм чул от него тази тема да бъде повдигана. Не съм чул от него и да бъде така заложено във визията в новата обща селскостопанска политика, тъй като една от възможностите за тази именно субординация между институциите и оперативните програми. Наскоро бях във Видинско, тук с колегите, ми трябва да ви кажа, че има 3 стадиона, изградени с средства по програмата за развитие на селските райони. Там няма футболни отбори, няма и деца, защото казаха, че има в първи клас 2 ученици, в предучилищна възраст 8 човек. Не може ли тези пари да бъдат прехвърлени, колега, не може ли да бъдат прехвърлени за изграждане на малки инсталации, с които да се газифицира, тези населени места? Това нещо не се вижда в държавната програма, в държавната политика и в програмата за чистотата на атмосферния въздух. Тези мерки, за които ни говорят. Да, вие спяхте и Южен поток. Така че, когато нещо ние предлагаме като законови промени, добре е да бъде видяно и през бюджета. Завърши. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги, уважаеми колега, вчера бях в Видин. Трагична е там ситуацията. Няма безработица. Знаете ли какво казаха хората? Че се пренасят в отсреща през Дунав в Румъния да живеят. Това го казаха хората в Ново село. Цели семейства се изнасят и там се живее много по-добре. Дори искаха референдум. Кажете в София. Това ми казаха, предайте в София, че искаме да се откъснем от България. Аз не знам, вие като ходите там, с какви очи гледате тези хора? Пълна безработица. Пълна безработица. И знаете ли, господин Тошев, какъв е парадокс? Че най-близкия регион до Брюксел, до Европейския съюз е вашия Видин, а е най-бедния. Ето това е парадокс. И вие вече там управлявате 10 години, 11. Какво сте направил? Нищо не сте направил. Благодаря. Благодаря, господин Георгиев. Господин Ненков, за изказване.